Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с култовото изказване на финансовия благодетел на ЦСКА Гриша Ганчев по адрес на част от ръководството на Лудогорец и на Българския футболен съюз, което се случи по време на представянето на автобиографичната книга на червената легенда Аспарух Никодимов. Както и най-важното от днешната пресконференция на наставника на Лудогорец Димитър Димитров Херо преди утрешното домакинство на Бероя. ЦСКА няма да гони шампионска титла, а ще се бори за второто място в първа лига. Това обяви собственикът на клуба Гриша Ганчев. Ще мъчим да запазим второто място, защото тя титлата е там в Оняград. А купата поздравяваме ги. Ще им пратим и подарък скромен, една шлифовалка, да поразрежат малко и да пратят и на Станислав Тодоров, и в футболния съюз малко от нея, защото много хора са действали по този начин. До година също ще е много интересно първенството. Битката ще е жестока за второто място. Ганчев бе помолен да коментира и думите на Борислав Михайлов, че футболни президенти заплашват съдии. Има там един Каран Манджуков ли кафе, той се разкарва с едни чували с пари по отборите, по съдиите. Не го питайте, аз с такива работи не се занимавам. И от ЦСКА никой не се занимава с такива работи, предполагам, от Левски не се занимава. На въпрос, кой ще отиде на финал за купата на България, Левски или ЦСКА, Гриша Ганчев отговори. Не знам, ще видим, ще си поиграйкаме с Левски, пък ще видим. Лудогорец все още не си осигурил шампионската титла. Това заяви старши треньорът на тима Димитър Димитров. Аз лично не смятам, че Лудогорец е капирал своята титла. Напротив, това нещо се опитам да го топя в главите на нашите футболисти, че нещата не са решени, че има още много мачове до край. Ние не сме длъжни да подходим максимално отговорно и сериозно, защото в футбол знаете, че се получават много бързо повратности и ние сме, пак казах, длъжни да подходим изключително концентрирано в тези мачове. Лудогорец приема Бероя в мач от 30-я кръг на първа лига в сряда от 20 часа и 30 минути. Двобоя пропускат Шверчок и Анисе. Последният ще претърпи операция и ще отсъства от терена по-дълго време. 7 кръга до края на първенството, т.е. има да се завъртат 21 точки и ние сме длъжи във всеки един мач да търсим максимума до края. Лудогорец заема първо място във временното класиране с 75 точки, 6 повече от втория ЦСКА, 7 кръга преди края на шампионата. С два мача днес стартира четвъртия кръг на плейофите в първата ни професионална футболна лига. В група А на втората осмица Пирин и Черноморе играят при резултат 0-2, в другата среща Витоша приема Славия. Другия варенски тим пък Спартак 1918 гостува утре от 16 часа на Септември Тервел в среща от Североизточната трета лига. Варенския Спартак 1918 ще се оправя без Славомир Съпков в утрешното гостуване на Септември Тервел от третия кръг на втория етап трета лига Североизточната В група. Съпков, който от самото начало на пролетния полусезон е твърд титуляр при Соколите, е ангажиран с изпити в Национална спортна академия. Очаква се в състава да се завърне левия бек Михаил Михалев, който изтърпя своето наказание, както и завърналият се от Германия халф Тодор Маринчев, който вече тренира усилено. Срещата между Септември и Спартак изненадващо бе поверена на шуменеца Йордан Минчев. Това е изненадващо, тъй като мачът в кръга е възлов и очакванията бяха, че двубой ще бъде поверен на професионален съдия. Минчев на този етап е ръководил срещи само при аматьорите, като името му до момента не е замесено в скандали. Специално за телевизия Черноморе наставникът на Спартак Енги Барен Гибаров заяви, че се надява да се получи в здрав сблъсък срещу корав съперник и допълни също, че се надява и съдията да се справи и да позволи да се играе само футбол. За пореден път от фен-клуба на Спартак организират и екскурзия с автобус за утрешния матч с Септември. Рейсът тръгва за Тервел с стадион Локомотив в 13 часа и 30 минути на 18 април сряда. Както е известно, настроението на привържениците на Спартаклия е приповдигнато, след като техните любимци се представят много силно на пролет. Под ръководство на Енгибаров отбора записа 5 победи и само една загуба. И така се изкачи до 8-то място в класирането, след като зимува на предпоследната позиция. Сега ви предлагаме и очакванията на старши треньора на баскетболния клуб Черноморе Тича Варна преди утрешното домакинство на Спартак Плевен от 25-я кръг на Националната баскетболна лига при мъжете, което е от 18 часа и 30 минути в зала Христо Борисов, Морската столица. Баскетболният клуб Черноморе Тича посреща Спартак в среща от 25-я кръг на Националната баскетболна лига при мъжете. Последната победа на варненци е точно срещу тима от Плевен. И сега наставникът Дарин Великов се надява отборът му отново да влезе в победна серия преди началото на плейофите. Всички състезатели, треньорско ръководство и публика очакват от мача с Спартак само едно – победа. Това заяви старши треньорът на моряците. Доста време вече нямаме успех. Имахме много лошо изиграни двубои, други срещи ги играхме добре, но пък бяхме надиграни. Допуснахме и загуби, които не бяха предвидени.
така че в този двобой ни интересува единствено победата. Сигурен съм, че ще направим всичко възможно да постигнем целта си. Имахме трудности и с тренировъчния процес края на миналата седмица, заради отсъствието на много играчи, които взеха участие за Икономическия университет турнира за купата на Българска федерация баскетбол. Но това не ни оправдава. Ще използваме всички тренировки до последно да бъдем в оптимална форма за края на сезона, като победата ни е крайно необходима. През този сезон черноморетича постигна 4 успеха срещу Спартак, 2 в лигата и 2 в турнира за купата. Няма удобен отбор в лигата, заяви наставникът. Спартак като игра и стил е доста неудобен. Племенските баскетболисти играят разкрепостено. Стилът им е атакуващ с стрелба от далечно разстояние. Играят така наречения неправ баскетбол. Затова въобще не си правим илюзии, че ще ни бъде лесно. Това, че сме побеждавали Спартак, не означава нищо. Сега очаквам труден матч, в който се надявам да бъдем крайни победители. Това трябва да стане, защото все пак имаме някакви цели и амбиции, които минават и през задължителен успех, заяви Великов. Реално нещата, които ни се случиха през годината, не пожелавам на никого. От дълги години съм треньор България, но в такава ситуация не бях изпадал. Реално започнахме първенството от петия кръг, след това имахме и прекалено много контузени играчи. Напуснаха ни основни баскетболисти. Така че ако стигнем до седмото място, според мен ще бъде справедливо. Амбициите ни бяха по-големи, но поради стечение на обстоятелствата и неволите, които ни преследва през сезона, трябва да се постараем да стигнем поне до седмо място, завърши наставникът. Двубоят между Черноморетича и Спартак Плевен е в сряда 18 април от 18 часа и 30 минути в зала Христо Борисов. Поредно добро представяне записаха представителите на варненските Черноморе 69 и Одесос 2008 на държавното първенство по фехтовка за подрастващи, което се проведе в София още по темата. Силно представяне регистрира варненския клуб по фехтовка Черноморе 69 по време на държавното първенство за деца в София. Във възрастовата група до 11 години Калоян Костадинов спечели първото място, а Симеон Златев и Моника Недева са пети. При 13 годишните Алекс Костадинов е втори, а бронз грабнаха Виктор Тодоров и Пресиян Нерев. Пета позиция зае Румен Кишев. Трето място на подиума при момичета спечели и Рая Георгиева. В тази възраст варненските момчета са категорични отборни шампиони. При 15-годишните Радослав Стойчев е трети, Славяно Румов пети, а Михаил Михайлов седми, като и в тази възрастова група момчета заслужиха отборно първо място. При момичета Михаела Варсамова и Виктория Христова се класираха съответно трета и седма. Варненки заеха почнато второ място в отборното подреждане. Техен треньор е Живко Чавдаров. Другия варненски клуб Одесос 2008 също имаше представители на първенството. Момчетата до 15 години постигнаха второ място в отборното класиране в състав Антонио Петров, Християн Стоянов и Димитър Маринов, като всички те са възпитаници на спортно училище Георги Бенковски. Наставници на младите надежи са главният треньор в клуба Невена Димитрова и асистентката й Деница Радева. Сериозен варненски успех имаше и на завършилия в Добрич 33-ти международен бридж фестивал, където тима на Варна 7 триумфира с шампионската титла. А на следващите две места в крайното класиране са техните съграждани от съставите на Мадлен и Асо Пика. 33-тия международен бридж фестивал Добрич 2018 бе закрит след завършването на открития отборен турнир, в който варненските бридж звезди превъзхождаха софийските и категорично спечелиха първите три места в крайното класиране. Допак мачовете бяха много спорени до последната игра. С шампионската титла и специална награда, цяло печено агне, ликува отбора на Варна 7 в състав Калин Карайванов, Румен Трендафилов, Антен Иванов и Пламен Христов. Втори отбора на Мадлен с капитан Едмонд Тъщисян, а трети на Асо Пика с капитан Тончо Чубанов. Третите света отбора на К1 София с капитан Диана Дамянова останаха едва на пето място, като бяха изпреварени от сборния отбор на България Видев с капитан Колю Видев. На шесто място пък завършиха румънските представители от отбора Фарма Плюс с капитан Адриан Силвасано. Отборът на Черноморе победи като гост Пирин Благоевград с 2 на 0 и така се осигури едно от първите две места в група А на втората осмица. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.